И с следващия гост, Миролюба Бенатова. Добре дошла. Мира, ще ни срещне с едно момиче, ще се сетите, че го познавате, че сте го виждали. Пламена, певица от телевизионен, пищен, цветен, реалити формат. Само, че едно от момичетата, които страдат от анорексия, и тя говори за глада, за болестта, за... Не знам за душата си доколко говори. Говори. И доколко я разкрива. Но защо проговаря? Аз реших да я потърся, защото излязоха заглавия в жълтата преса, че Пламена гасна от анорексия. И аз я потърсих просто, защото първо исках да разбера дали това е вярно. Когато тя ми призна, че да, наистина има проблем, че има хранително разстройство, аз си казах, добре, нека поговорим. Нека хората видят, че си жива. И ако ти си тръгнала по пътя на връщане, вероятно искаш хората да го разберат. Аз благодаря на Пламена, че ми се довери. И мисля, че нейният разказ, който е изключително откровен, изключително едно към едно се наричат нещата. Първо, какво е завело до там, как минава през това нещо, минава ли, какви са и съмненията, дали може да мине изобщо. Много ви благодаря наистина за доверието и мисля, че този разказ може да бъде полезен на много хора, освен нея. Ние ще го видим. Това да, лична история, нейната история, но защо е история, която по личен начин преживяват и много други? Има ли статистика колко са с това заболяване, записани, диагностицирани и лекувани? В България се спекулира отдавна с едно число 200 000 души. Но специалистите, които са специалисти по хранителни разстройства, казват, че няма как да има статистика в България, защото не се води такава. В България се отчитат единствено и само тежките прояви вече на хранителни разстройства, които са с тежки физически увреждания. Защото обикновено хората, които страдат от хранителни разстройства, стигат до много ниски килограми. Организма им престава да функционира или по-скоро доста голяма част от органите им придобиват проблеми и те всъщност влизат в здравната система през своите вече по-тежки физически заболявания. Когато проблема е психиатричен и все още не се е стигнало до болница заради физиката, това е латентно. Миролюба Бенатова представя Пламена. Вижте, ще говорим и след материала. Сега да го видим. Това е история за глада като наркотик. Чувството на глад води те наистина до някаква еуфория. За храната като враг, водата като калории, теглото като мерило за успех. Стигнах до там да се ограничавам от водата, която пия. Това е история за път към смъртта и опита да се върнеш от тунела. Просто е трудно, много е трудно. В този разказ всяка хапка е усещане за провал. Всеки един килограм отгоре мен ме наранява. Тя е Пламена от Горна Оряховица. Вероятно сте я забравили, но трябва малко, за да се сетите кое е това момиче с талант и глас. Пламена се съгласява да говорим, след като в пресата излиза заглавие, че е на път да бъде убита от анорексията. Прочете ли статията за себе си, че гаснеш от анорексия? Не възприемам, че в момента гасна или в момента се боря. Казва, че преди година започва да търси удоволствие в глада. Стигнала е до 35-37 кг на височина 1,70 м. Сега се опитва да върви по обратния път и успяла да се закрепи около 40. Какво ядеш? Ям ядки отново. Все още си меря храната. Още си вътре? Да, но няма да се така. Не съм се притеснявала от някакъв фатален край или нещо такова, въпреки че са се случвали гърчове, припадъци и такива неща. Беше започнал да ми капа косата. Това вече ме накара да се чувствам много болна и зле. Ти спираш наистина да функционираш. Аз спира ти цикъла. В един момент имах чувство, че тялото ми е балсамирано. Все едно не си жив, просто дишаш. Започваш само единствено да мислиш за храна. Какво да не изядеш? Чувствах се изгубена. Пламена е финалист в музикален формат с реализация в пиано-барове и няколко песни, промотирани от голяма компания за поп-фолк музиканти. Ти си от грешните, обичаш ле. Последната пошумна публична изява на Пламена е в реалити формат, откъдето излиза с етикет скучен играч, който не изявява характер, понася арогантни обиди и не заявява граници за неприкосновеност. О, па
Срещаме се в ресторант, а тя е готова да споделя. Сигурно мога да напиша учебник за матрицата, която е когато един млад изпълнител тръгва от реалити, наистина. Това е един измамен балон. Ти си още малък, влизаш в един огромен екип. Създава ти илюзия, че си много голяма звезда, което пак е лъжа. След това, естествено, всичко свършва след 3 месеца. Оставаш сам и те завърта една центрофуга. Просто ти трябва да оцелееш по някакъв начин, да се задържиш, ако искаш да продължиш да се занимаваш с музика. Ти какво направи? Намерих си квартира, пеех в един столичен пиано бар. Имаше интерес към мен голям и бях много ангажирана с музиката. Бях изпълнител, който се опитваше да се самопродуцира. Установих, че е много трудно да бъдеш сам и че никой не успява сам. Събрах пари и ги вложих в самостоятелен поп-проект. Тогава попаднах на един некоректен режисьор. Взе парите и една година не си дигаш телефона. Много е трудно наистина да си сам и да нямаш подкрепа, да няма кой да ти помогне. Не съм си давала даже сметка, че съм толкова наивна. Тогава се свързах с инженер Митко Димитров. Пеенето определено разбрах, че не е най-важното. И че всичко е свързано с много пари. Средства, които да вложиш в кариерата си, за да бъдеш конкурентно способна. Можеш ли да успееш само с пеене? Не. Със сигурност не. Ти мислиш за всичко. Този клип как да бъде? Откъде да намериш финансите за това? Плащаш си за ротации? Да те въртят по различните телевизии. Да, ти си плащаш. Ти си плащаш. Когато имаш финансов гръб, нещата случват много, много лесно. На тебе липсваше ли ти финансов гръб? Трябва да бъда напълно честна, да. Аз съм от нормално семейство. Никога не съм си избирала мъжете в живота по това дали мога да ми бъда финансов гръб или не. Имало ли предложения към теб? Да, естествено. Кога в един момент ти стана по-тежко, отколкото можеш да понесеш? Когато тези предложения станаха повече, отколкото предложенията за работа. Казва, че преди година започва да търси удоволствие в глада. Дали паник атаки, дали наркотици, дали анорексия. Всеки си има тъмна страна, която той си знае и той си я бори. След напускането на голямата музикална компания и разочарованието от неслучилата се кариера и реалността, Пламена се отдава на глада. Видях, че не мога да контролирам абсолютно нищо друго, което ми се случва в живота, освен храната и теглото си. Тогава вложих енергията си в това. Това ме успокояваше, че аз все пак имам контрол върху нещо, което се случва в живота ми. Гладът е като наркотик, да. Когато гладувах много, моят кантар мери с 3 кг повече. И въпреки, че знаех, че е нереално това, което виждам, по-голямата цифра те стимулира да отслабваш още и още. До колко стигна? 38. Минус 3. 35. На 1,70 м височина. Стигнах до там да се ограничавам от водата, която пия. Защото ме караше да се чувствам подута. Чайната лъжичка ме смятах за едно хранене. Чувстваш се виновен, да. И си казваш, може да не дебелея, обаче ще се подуя или нещо такова. Започваш да си търсиш всякакви оправдания, да учиш да повърнеш. Ти кога за себе си се погледна в огледалото и си каза, аз съм анорексичка? Майка ми ме молеше много да ми направи снимки гола, за да се погледна отстрани. Тогава успях да го видя, но то беше просто кокали, вдлъбнатини, нещо, което веднага изтрих. Нещо, което не исках изобщо да виждам повече никога. Нещото, което вече наистина много сериозно ме накара да се замисля на къде отивам, беше когато получи бяло петно в паметта си. Говорих по телефона с някой и след може би около минута. Да може да сетя за какво съм говорила и с кой съм говорила. Кога поиска да се върнеш? Никога не съм си го пожелала истински сега, като се замисля. Пожелавам си всякакви други неща. Любов, хит. Но храната не е сред тях. Не. По коледните празници избях с баба ми и дядо ми. Случвало се баба ми да се разплаче, разбираш ли? И се почва едно готвене, първо, второ, трето, най-любимите ми ястия. Ядох веднъж малко баница, съвсем малко баница и гювеч много обичам, съвсем малко. Хапнах, ставам сутринта, гледам се дали съм напълняла, дали не. Естествено се видях, че съм много напълняла.
Говоря си в огледалото си, казвам, разсъждавай нормално, като нормален човек. Да, обаче аз се чувствам подута, чувствам се зле. Тогава се разплаках и си казах, че аз никога няма се лекувам от това нещо. Че аз ще умра. Че аз не мога да спра да гладувам. Че аз осъзнавам, че все пак трябва да кача някакви килограми. Било то 2, било то 3. Но това ме наранява. Всеки един килограм отгоре мен ме наранява. За теб храната е провал. Абсолютен провал. Колкото и брутално да звучи, това е реалността на анорексиците, на булемиците. Кога ще се върнеш в живота? Надявам се много скоро. Пламена казва, че е поела по пътя на връщане към любовта към живота, наслаждението и себе си. Сядаме на маса, за да обядваме заедно. Поръчваме една порция риба, която ще разделим. С какво свързваш така сядането на маса? С нещо, което отбягвах и може би продължавам да отбягвам. Това е едно от нещата, които първи започваш да спираш да правиш. А в тая вода какво виждаш? Виждам средство, което когато съм била в фаза булемия, ми е помагал да повърна. Мерси, мерси. Ти какво виждаш в това парче месо? Провал. Сега, ако не хапна поне малко от него, ще вижда провал за лечението ми. Ако го изявам цялото, ще видя провал пък от другата страна. За мен това си е просто мазнина. Все още нямам желанието да го изям. Все още го правя, защото знам, че трябва да го направя. Ще дойде време, в което няма да си делим, сякаш ще поръча порция. Аз съм оптимист. Все още не е дошло това време. Това ще бъде най-голямата победа в живота ми. Талантливата певица Пламена продължава по пътя към желанието за живот. А ние й благодарим за смелостта да говори с нас за слабостите си. Се справи ли? Много и много важна благодарност наистина да застане и откровено да разкаже за слабостите си. Аз вярвам, че ще се справи, защото както за всеки един проблем, така и за този, първо трябва да разбереш, че имаш проблем. След това трябва да потърсиш помощ, което тя е направила. Надявам се да продължи. Надявам се да продължи да общува с специалисти и да намери, може би, най-добрите, за да продължи по пътя си, но тя самата в нашия разговор казва, че според нея анорексията е като наркоманията и алкохолизма и винаги можеш да се върнеш назад, така че това е един много труден път. Това, което тя показа всъщност, това, което тя разказа изключително искрено, са основните симптоми на всяко хранително разстройство. Много внимателно слушах какво казва тя за първопричините. Не съм убеден какво е, но чух ключови неща. В един момент единственото, което тя смятала, че може да контролира в живота си, е храната и теглото. Да, глада е като контрол, като смисъл. И иллюзията, някой ти създава някаква иллюзия, после се сблъскваш с разочарованието. В случая имало е... казва иллюзията, че си много голяма звезда. После се случват други неща. Това е класическа иллюзия, която се създава във всички реалити формати. Независимо дали са свързани с някакъв талант или са просто да станеш известен, защото си известен. В нейния случай тя е един талантлив човек, който е много амбициозен, винаги имал път пред себе си, имал е цели да постига и тя ги постигала с труд и с таланта си. В един момент, когато попаднеш твърде млад в тази машина за слава и пари. Предполагам, че много хора са като нея. Много от тинейджерите или от децата, или от младежите, които попадат в този водовъртеж, имат своите проблеми. Бляскавите кадри от клиповете, инженери и така нататък. Тя разказа една истина, за която малко се говори. За фасадата, какво има? Тя застана с лицето си и каза няколко неща извън хранителните разстройства, за които никой никога не говори явно. Тя каза какво е музикалната индустрия. Как дали ставаш успешен. Дали е важно, успешен, че трябва да пееш. И тя има право да го каже, защото тя е талантлива певица, тя има глас. Тя може да пее. И ако ставаше с глас, тя щеше да е успешна. Видяла е, че не става тя особено много с глас. Тя категорично каза, с пеене не става и пеенето не е най-важно. Тя просто свали една маска, за която никой не говори. Затова, че има звезди, и те не са никак малко в България, които са произведени от гаджетата им.
И трябва да имат финансовата подкрепа, защото без нея... В модерния свят да си запишеш песен не е трудно. Технологиите позволяват с глас, без глас ти пречеше имаш. И много тъжно, когато един такъв талантлив човек се сблъска челно с това, че има глас, няма никакво значение. Тя трябва да има спонсор. И тя, понеже няма спонсор, има проблем. Проблема става. Тя самата каза, на мен ми стана най-трудно от момента, в който почнаха повече да ми предлагат различни неща, свързани с финансова подкрепа и други работи, освен работа, свързана с пеене. Не е лесно да оцелееш психически, то даже не е най-хубавото, което можеш да направиш, да оцелееш психически в тая среда. То не е признак на голямо здраве да мимикрираш. На чувствителността си ли е жертва, а това, че не можеш да приеме, ето това, за което говорим, този глас не става, трябва гаджето да плати, за да си успешен, за да изглежда добре и бляскаво клипа и така нататък, или на нещо друго? Не бих искала да генерализирам в никакъв случай, но така или иначе, очевидно това е един талантлив човек, който е амбициозен, перфекционист, самокритичен към себе си, който се опитва с автоагресия просто да мине през живота. Аз се надявам, че тя ще успее да се заобича, ще успее да се види по най-добрия начин и ще продължи. И дано да отиде на ресторант още веднъж. А беше да мило е, това, че тя е заведе. Тя на ресторант ще дойде. Просто е да хапне, но... Тръгнала по този път и наистина се надявам и тя и всички хора като нея да бъдат смели и да не спират на средата. Миролюба Венатова ни срещна с Пламена. Има много други като нея, никой не знае колко точно са те. Няма статистика. Благодаря.